Здравейте! Аз съм Зоя Чакърова, Бахов терапевт. С това видео ще ви запозная със същността на Баховата терапия, като споделя част от книгата на доктор Бах "Излекувай сам себе си". Това е книга обяснение за истинските причини и лекуване на болестите. Болестите никога не ще бъдат излекувани или унищожени чрез настоящите материалистични методи, по простата причина, че болестта в своето начало не е материална, твърди доктор Бах. Онова, което ние познаваме като болест, е крайният резултат във физическото тяло, крайният продукт на дълбоко действащи сили. И дори и самото материално лекуване да е успешно, то е само временно облегчение, ако не се примахне истинската причина. Съвременната насока на медицинската наука, като изкривява истинската причина на болестта и като я съсредоточава според материалистическите термини в физическото тяло, твърди много увеличила нейната сила, първо като е отстранила мисълта на хората от нейният произход и оттам от ефикасният метод на атакуване, и второ, като я е локализирала в тялото, по този начин е замъглила истинската надежда за възстановяване и е изградила един огромен, болестен комплекс на страх, който всъщност никога не би трябвало да съществува. Болестта по същината е резултат на конфликта между душа и ум и никога не може да бъде изкоренена, освен чрез духовно и умствено усилие. Такива усилия, правени правилно и с разбиране, могат да излекуват и предотвратят болестта, като примахнат онези основни фактори, които са нейната първопричина. Никакво усилие, отправено към тялото, не може да направи нищо повече, освен повърхностно да поправи разрушението, а в това няма никакво излекуване, тъй като причината продължава да работи и всеки момент може отново да демонстрира своето присъствие по друга форма. Всъщност при много случаи забележимото подобрение е вредно, защото то скрива от пациента истинската причина за заболяването му и при задоволството от очевидното подобрено здраве, истинската причина, оставайки незабележима, може да набере сила. Сравнете тези случаи с онзи на пациент, който знае или който по някакъв начин е инструктиран от лекаря си относно естеството на духовните и умствени сили, които работят и в резултат на които се е появило онова, което ние наричаме болест на физическото тяло. Ако този пациент пряко се опита да неутрализира тези сили, здравето се подобрява веднага, щом това успешно започне и когато бъде завършено, болестта ще изчезне. Това е истинското лекуване чрез атакуване на крепостта, самата основна причина на страданието. Болестта, въпреки че наглед е толкова жестока, е всъщност сама по себе си благотворна и за наше добро. И ако бъде изтълкувана правилно, тя би ни показала нашите съществени грешки. Ако правилно бъде лекувана, тя би била причина за примахването на тези грешки и ще ни остави по-добри и по-велики, отколкото преди разболяването ни. Страданието е поправителна мярка, която ни показва урок, който по други причини ние не сме успели да научим и никога не може да се примахне, докато не се научи този урок. Нека също така да стане известно, че при тези, които могат да разбират и са способни да четат значението на предварителните симптоми, болестта може да бъде предотвратена преди тя да започне или пък върната в най-ранните й стадии, ако се направят правилните, поправящи духовни и умствени усилия. Не е необходимо да се отчаиваме при какъвто и да е остър случай на болест, защото фактът,
че все още имаме физически живот, показва, че душата, която ни управлява, не е загубила надежда. Доктор Бах.